して、там става обаче после садга си дърветата и това после пак да влизаш. Знаеш ли как се обиколи на спирала? Да, знам. Пробай, ако искаш на тази кълпка. Наскоро съм го пуснал, да ми повърка много. А това е сега, защото го стървах. Сок да ева не бъде там. Дръпни се. Да, дръпни се, дръпни. Ама, първи му да замат. Идъпно? Чакай. Тук пали. Тук съм пак. Кулика игра. Ай, прием тъгума, свърли малко надолу. А, браво. Браво. Що не следиш долу? Трябва. Ще съм правил долу.